Здравейте на всички! Ние сме днеска с моя колега и приятел Рафик Аветисян. Ще направим пълна импровизация. Ще правим турско ставане. И аз ще обяснявам малко техника. Но той ще показва и аз ще обяснявам техника. Той ще прави това напълно за първи път. Никога не правил. Само ще покажа един път как се прави и после всичко ще прави той. Само показвам, после ще обяснявам точно на Рафи. Ще правим само с дясна ръка. Тласкаме пудовка горе. Правим една стъпка. После с другия крак стъпка назад. Слагаме лява ръка. Стъпка напред и напълно лягане. От тук идваме на лакът. Крак назад и точно вставаме как от напада. Поглед постоянно на пудовка. Това пудовка 8 кг. Той ще предизвикваме него и аз по хода ще обяснявам. Виж, сега направи една стъпка с десния крак напред. Да, и как напад, просто опускаш на ляво коляно. Опускаш, лява ръка, малко по-далече слагай там, лява ръка. Да, на длан просто сложи. И сега с левия крак, как стъпка напред. И трябва да легнеш изцяло. Напълно изправи даже крака. Да. И сега пренасяш тежест на левия лакът. Ставаш от левия лакът. Пренася тежест там. Да, постоянно гледай на пудовка. На лакът на предмишника. Да, сега виж, с десния крак правиш така слагаш. Десния крак. А с ляв как връщаш на напад. Постоянно гледаш на пудовка. И от тук как на напад ставаш горе. Това е добре. И дайте малко направим едно предизвикателство на него. Просто наобратно. Просто наобратно. Всичко, ако повториш така, как малко предизвикателство, защо не? Това е много трудно. Това помагат за стабилизация на рамо, китка, предмишника, лопатка. Всичко работи в това движение. По-добре поглед, постоянно гледай на пудовка. Той има добре усет за баланса, затова. Иначе това е трудно упражнение. Може да пробвате с 10, 12, 16, 24 кг. Това е добре. Пробвайте това, да, това е добре. Пробвайте това упражнение. Работят цяло тяло, от пръсти на крака до пръсти на ръце. Последвайте за канал. Ако мога, ще сложа и неговия канал и него последвайте. До другия път. Чао!